139 години от Съединението. Говорим за тази бележита дата в българската история. Сега отиваме в точно Съединение, където Румен Бахов следи цяла сутрин събитията там от площад Съединение в града. Тръгва и международният мемориален маратон Съединение, който ще стигне до Пловдив. Румен Бахов на линия. Виждам го. Румен, е здравей, честит празник. Радвам се да те видя в ефира ни. Здравей, честит празник. И аз много се радвам. Честит празник на всички, които ни гледат. Ето ги участниците. Всеки момент, да, обръщаме посока към черешовите топчета, които ще възвестят началото на маратона. Традиционния мемориален маратон Съединение. Ето сега, всеки момент ще видите и чуете, разбира се, старта. Ето! Всички с пълни и пресни сили към Пловдив. Над 150 участници ще бъдат съпроводени от полицейски кортеж. За сигурността на всички решили да пробягат разстоянието от Съединение до Пловдив, има осигурена линейка, медицинско лице, разбира се, вода и всичко необходимо, което да окаже съпорт на тези участници в маратона. Сега, ние обаче имаме още задачи. Господин кмете, опитвам се да... регулирам нещата. Опитвам се да организирам нещата. Господин кмете, малко по-късно. Госпожо, малко по-късно се снимем. Господин кмете, с нашия участник отиваме в музея. Извинявам се, след малко ще снимем. Господин Попов, вие ли бяхте? Ами, Лора, да. Господин кмете, пак ще се върнем, да. Господин Попов, моля ви, наживо сме. Пушката ви заредена ли? Там няма да гърмите в музея. Не, няма, как ще гърмим? Зато ако господин Попов гърмне в музея, ще стане голям съкатлък. Трудно удържим. Да, а както казах господин кмета, господин Попов е трудно удържим. Господин Руменов, да. С огромно уважение към тази музейна сбирка, да. Град Съединение, мястото, където всъщност се съхраняват много исторически артефакти, да. Но тук ще видим и нещо, което е с особено уважение към паметта на дялото на господин прадялото на господин Попов. Господин Попов, вие с каква пушка сте? Това е далиско шишене, турско. Да. Майстор Мето от Призрен го е правил. Разбирам, покажете го около. Обичате. Може ли само да? Прадядо ми, тук пише Майстор Мето. Участник в голямо конарската чета. Да, Съединението. Така заредена ли е пушката? Заредена. Гръмнете пред входа на музея. Пред входа на музея гърми господин Попов, да. Защото вътре в музея, да, така, господин Попов зарежда пушката, така, сега ще възпроизведе изстрел, така, не се получи от първия път. Господин кмете, винаги по време на бойни действия може да се получи засечка. Е, предаването на живо, така че винаги мога да стане точно така. Така, втори път, нищо, да пробваме още един път, господин Попов. Спокойно, докосвам ви за късмет по вашето ляво рамо. И сега, ако гръмне, да видим дали ще гръме сега. Може би, защото с дясната ръка ви докоснах. Добре, господин, влизаме в музея. Господин кмет, заповядайте. Господин Попов, да. Еми, колега, заповядайте. Господин кмета, моля всички, заповядайте. Влизаме в музея на Съединението. Пушката на господин Попов не гръмна, но знае... О, помислих, че... Не сте вие, нали? Не. Така... Вълнувате се, защото сме пред снимката на вашия прадядо. Кой е той? Така. Е, той. Това е вашия прадядо. Да. Участник в голямо конарската част. Неговият брат е Петко Лапков, който е бил на оборище. Да. Вълнуваш миг за господин Попов, господин кмете. Паметно място за всички голямо конарци. Точно така, музей е изграден на историческата поляна на село Голямо Конаре, откъдето е снимката, въпросната снимка. Това са моменти от подготовката за този... Извинете, вие бихте ли застанали ей там пред онази снимка? Там се вашите прадеди на онази снимка. Извинете, че... Точно така, това са нашите предци. Това са жители на село Голямо Конаре, които са били готови на абсолютно всякакъв вид противодействие на този пагубен берлински акт. За това пагубно берлинско решение на този конгрес берлинския. Така че тук е изградена музейната сбирка. Набавили сме абсолютно всичко, което го имаме от хората, съхранено в годините, предадено като съхранени артефакти. Изградихме тази музейна сграда точно по тази причина, защото това е един от най-значимите празници за цяла България.
Точно така. Белязваме началото на нова епоха в следосвобожденската ни история. България тръгва по самостоятелен път на развитие, постига изключителен икономически просперитет. Ние се появяваме на картата на Европа. Точно така. Български стоки, изделия, български работници далеч преди по-късна епоха всъщност се установяват в Европа и учим Европа на много неща. Лора, възползвам се от този момент, че сме в музея. Тук има много богата музейна сбирка. Искам да поканя всички, които на днешния ден имат малко време. Времето е много хубаво, топло, приятно. Съединение ви очакват. Музея е отворен, нали, мила госпожа? Да заповядат хората. Да, свободен ли е входа? Свободен е. И входа е свободен. Така, че... с удоволствие ще разкажа на всеки любопитни факти вие, от нашата история. Ами, аз се казвам Мариана Килимперова. Цял живот съм била библиотекар и съм обслужвала музейната сбирка. Да сте жива и здрава. Желая да посрещате много посетители. Да. А на всички, които не гледат, господин кмета, госпожа... Килимперова. Килимперова и всички останали ви очакват в съединение. Господин Бахов, аз ви благодаря за това включване и специални поздрави пращам конкретно на господин Попов. Ако случайно прецениш господин Бахов... Ако господин Попов, къде е? А, тук. Да, господин Попов. Уважаемата водеща, Лора, ви изпраща специални поздрави. И... Благодаря. Да чуваш ли ме, господин Бахов? Още нещо да кажа. Ако реши господин Попов да направи повторен опит да гръмнете с пушката в ефира на твоя ден, дай знак на продуцента ни Ивана Иванова, за да те включим отново. Иначе сърдечни благодарности, прекрасно включване. Добре, дайте ми само 20 секунди. Моля ви да излезем. Четвърти опит. Моля ви, 20 секунди само. Господин Попов, само. Ако този път гръмне пушката... Чока само... Честна Лора. Честна Лора. О, пардон. Вълнението е голямо. Така, сега, моля ви, сега ще ви докосна с... Подясното рамо ще ви докосна. Да, спокойно. Четвърти опит. Да, нагоре. Отцепление на шатаване и нещата. Добре. Пети опит. Господи! Успяхме. Да, благодарим, господин Бахов. Благодарим. Вашата пушка гръмна, да. Вашата пушка. Ето, целувате ли я? Не. То се помириса дулото на пушката, за да е сигурен, че... Чудесно Лора. Включване, господин Бахов. Благодаря ви. Още веднъж честит празник и всеки, който може да отиде да посети музейна сбирка в Съединение. Замислих се дали правилно го запомних. Да, много любопитни артефакти могат да се видят там.